А сега да чуем аргументите на Демократична България за предоставянето на оръжие на Украина. Представи ги Христо Иванов и следва разговор с Георг Георгиев от ГЕРБ. Става дума за война не просто срещу Украина, не просто за отделно взети територии. Става дума за опит за налагане на руско-имперска политика на влияние. Този опит директно засяга България. И ние всички сме за мир, разбира се, но за да има траен, сигурен мир, ние трябва да си даваме сметка, че това е въпрос на поемане на отговорност. В студиото е Георг Георгиев от ГЕРБ. Здравейте. Здравейте. Странни мнозинства се образуват, признайте, в този парламент. За хартиената бюлетина едно, за Украина друго. Как си го обяснявате? Това са така наречените тематични мнозинства. Как да си го обясня? Всяко позитивно ли е, добро ли е това за българския политически живот? В крайна сметка това е парламентаризма. Един законодателен орган, един парламент така работи. И в това няма нищо странно. Особено тогава, когато партиите застават за последователни позиции, такива, които са изповядвали в времето на своята история. Така че не мисля, че тук може да се търси някакъв порок на политическата система. Защо гласувахте за даване на оръжие за Украина? Кой е мотива ви? Не бива да забравяме, че ГЕРБ е на тази позиция, откакто конфликта възникна, а именно Руската федерация абсолютно безпощадно, мога да кажа, нападна една по никакъв начин засегнала я държава, каквато е Украина. Агресията, която се проявява, това, че Украина бе поставена в ситуация, в която трябва да убеждава в правото си на съществуване, буквално. Това, защото съседът е решил, че не трябва такава страна да има. Ние да не бъдем съпричастни и да не направим своя буквално цивилизационен избор, като хора, тук не говоря чисто политически. Говоря като хора. Да се противопоставим на това невинни да умират всеки ден. Защото да, ние говорим за мир... Ние всъщност подклаждаме войната, давайки оръжие. А какво трябва да направим в тази ситуация? Как може да възцари... Не, вие кажете, аз казвам аргумент на ваш политически колега. Ако от двете страни, как може да възцари мир, ако от двете страни, и от страна включвам тук и на нападнатата страна, няма някакъв механизъм, чрез който тя да се отбранява и да възпре. Знаем, че паритета, знаем, че възпирането на агресираната държава е най-сигурната форма, по която може да се прекрати конфликт. Защото в противен случай ти просто се оставяш да бъдеш премазан. Така както явно защитаващите тезата за неподкрепа на Украина искат да се случи. Защото Руската федерация това прави. Тя нахлуна територията на суверенна Украина, завзе, окупира, анексира още от 2014 година нейни територии, започвайки с Крим, сега пренасяйки се към Донецк и към Луганск. И ние трябва на това да гледаме безучастни и да казваме, за да може мира да се гарантира, дайте да оставим просто Макар, Русия да прегази Украина. Макар, че вие чухте пък министър, военния министър каза, че ние всъщност няма какво много да дадем. Един месец ще описват, ще мислят, ще бъдат консервативни в изпълнение на решението. Аз не бих могъл да поставя себе си в положението на експерт и да кажа какво можем да дадем. Проектът на решение е твърде ясен и задава срокове. Да, разбира се, че трябва да бъде направен такъв анализ, който да каже какво е възможно и какво се иска. Разбира се, ние трябва да комуникираме и с отсрещната страна, за да знаем какво на нея и е потребно. Но това България вече цяла година почти да стои абсолютно безучастна. По никакъв начин са причастна с решенията, които нейните партньори вече взеха и в НАТО, и в Европейския съюз. И да се самозалъгваме, че по този начин се борим за мир, оставяйки една държава да бъде унищожена, абсолютно без никаква провокация и повод и причина, просто ни праща в лагера на страни като Северна Корея и Сирия, които между впрочем бяха единствените застанали на страната на Руската федерация в ООН, защото чух, че днес и с това. Това е ваша позиция, вие днес изразихте чрез това гласуване. Друга ваша позиция е свързана с връщането на хартиената бюлетина. Колко процента очаквате в ГЕРБ да вдигнете резултата си на следващи избори, като върнете хартиената бюлетина? Тръгвайки от изходна точка под 40% избирателна активност, каквото и да... И вие ли вярвате в това? Нали преброяването показва, че броя на хората, които живеем в България, виждам, и броя на избирателите е... Тук няма какво да вярвам. Аз виждам каква е избирателната активност. Тя е такава, каквато е, няма какво аз да вярвам. Под 40% на последните избори. И ние имаме 6 милиона и няколко избиратели. Така че дали аз вярвам или не,
не е важно. Важно е какво показва социологията и какво показват резултатите. А резултатите са хиляди, милиони хора, които не отиват до урните да гласуват, защото имат различни съображения, започващи от това, че някой възрастен човек в малко населено място го е страх да не се изложи, защото не може да борави с машината, до съмнение в легитимността и в техническата пригодност на тези машини да произведат качествен вот. Това са фактори, които ние трябва да отбележим. И аз не мога да разбера защо в една държава демократична по своята същност, в която политическите играчи искат да дадат възможно най-широк достъп на населението до изборния процес, се налага да убеждаваме защо трябва да имаме различни методи, по които защото да приобщим всички. Съмнението в хартиеното гласуване е голямо. Толкова разследвания сме гледали. Ама, госпожо Лизова, толкова подменени протоколи, толкова унищожени бюлетини, толкова индиански нишки. Знаете тези неща, снимани бюлетини. Но аз и милиони хора се съмняваме и в сигурността на машинния вод. И наистина тези прецеденти, които се случиха и с дневникът е подправен, и интересните тенденции, които се оформиха там, където ГЕРБ има най-много гласове, да има съответно и най-много голям, най-висок брой хора подали не гласувам или не подкрепям никого, също задават въпроси. Задават въпроси и фактите, че тези машини в нито един момент не бяха широко експонирани пред очите на експерти, които да се произнесат в тяхната техническа пригодност. Не можеше да се ходи, ЦИК ви призова. Ходилиха ли ваши експерти да видят нещата? Кое призова? Кода продължи да бъде скрит и да бъде достъпен само за фирмата, която обслужва. Но ходиха ли ваши експерти? Това, което беше отворено за експерти, ходиха. Но това, което всъщност беше същността на кода, не мога да говоря експертно и не ми отива, беше оставено само за фирмата, която обслужва. Тоест, вашите експерти са останали със съмнение в честността на вота през машините. Цялото общество е със съмнение в честността на вота. И пак казвам, кода, сърцето на тази машина, остана скрит. До него нямаше достъп осигурен. Добре, т.е. вие с ясното... А колко процента очаквате да се вдигнат резултатите, след като смятате, че машините са ви отнели? Какъв резултат очаквате на следващите избори? Резултат близък до този, който беше произведен тогава, когато за последно можеше да се гласува и с хартия. И нека да подчертая. ГЕРБ не стои на позиция, в която машините да бъдат изцяло елиминирани. Нека не забравяме, че все пак ние бяхме политическата сила, която въведе пробното машинно гласуване. Просто ние казваме, че трябва да има право на избор. Трябва да можеш да избереш дали да гласуваш с машина или с хартия. И аз действително не разбирам какъв е проблема на опониращите на тази идея, защото нека си признаем, че един от тези аргументи ви го казах. Съмнението за фалшификациите с хартиената бюлетина. Вижте, машината както улеснява и забързва гласуването на един човек, така улеснява и забързва гласуването и за 100 човека. Така че ако някой хипотезира, че това можеш да натъпчеш в урната N на брой бюлетини, уверявам го, че може да стане много по-лесно с две карти, които буквално сменяйки ги през секунда, можеш да нацъкаш и каквито гласове искаш на машината. В момента влизаме в теории, които... Чувствате ли се жертва на машинното гласуване? ГЕРБ чувства ли се жертва на машинното гласуване? Тук не става въпрос дали ГЕРБ се чувства жертва. Аз питам. Аз смятам, че цялата политическа система, легитимността на две поредни народни събрания са жертва на машините. Защото колкото и да е добре технически обезпечен, ако този вот оставя съмнение в гласуващите, че е нечестен, че е подправен, че до него има създаден ценз, за да стигнеш, макар бил той технически, то тогава той просто не е легитимен. Тоест, съмненията на тези пък, които смятат, че вота им се подменя, като се унищожават протоколи, са невалидни. Вижте, обществата... Само съмненията към машините са валидни. Още от своето създаване, обществата са се стремили с различни паузи във времето да направят изборите за своите политически представители възможно най-достъпни. Елиминирайки половия ценз, расовия ценз, т.е. всички да могат да имат достъп до изборния процес, за да може той да бъде широк, достъпен и съответно легитимен, представителен. Ние в момента в България измислихме технически ценз. Т.е. ние казваме на една много голяма група от хора, вие няма да отидете, защото не умеете да боравите или не искате да боравите с този тип техника. Разбирате, че това е най-малкото антидемократично. И отново повтарям, аз не чувам нито един разумен аргумент, който да опонира на идеята да има и двата начина. Хората са достатъчно интелигентни, за да кажат, ако се опасяват за своя вот, няма да избера хартията, ще избера машината или обратното. Но нека да им оставим този избор да го направят те, а не да им го налагаме силово и нарочно. Благодаря за този разговор.